Аре, тук на игрището за крикет, едно малко кътче да направим. 11:27 вече. Придвижваме се нагоре. Проверих трафика. Казва, че до Ливърпул няма проблем с трафика. Дава го 4 часа и 10 минути. Но да видиме. Тук е това населено място, ще минеме. Тидворд. И после има още едно малко. И ще спираме клипчето. Предния път го заснех целия този път, така че няма смисъл пак. Това шише трябваше да го изхвърля, нали? Да, това е празното. Имаме едно шише там празно. Да видим сега колко мангали ще ми се изпречат отпред и ще ме бавят. Предния път не бързах и аз ги бавих. Сега ще ми отмъстят. Ако успея с едно каране да се превера догоре 4 часа и половина, трябва да съм там към 3:30. Няма да спираме да зареждаме. Айде, че бабичката натисна светофара. Ние ще минеме, съжалявам. Кака, ама... стария мерджан. И старата голфетка. Още малко се отклони, така, добре, супер. Този ще завие ли? Да, зави. О, не! Сега някой дядо кара Citroenчето. Това е Peugeot 107 това. Някой дядо го кара това 100%. Сега тук има дълга права след кръговото, да видим дали ще мога да го резна. От тук виждам, че май ще имам възможност. Само да не даде газ. Да. Той ще отклони добре, супер. Направи обратен и се върна към града, към селото, по-точно. Какво да кажа, не знам. Това Рено, нямаш ли 11-та, бе, брат, от 10-та? Сега се върна на 11-та. Това му е единственото кофти на скоростите. Сменя през 2, после се връща една надолу. Иначе много върви камиона. Доволен съм много от Реното. Газ. Сега аз съм сигурен, че 4 часа няма да издържи пътя, да не срещна катастрофа. Но ако всичко е наред и пътя издържи да няма инциденти и забавяне, да видим дали ще поставя рекорд. Рекорда ми е 3 часа 58 от бариерата до бариерата.
полицай беше това. Беше полицай това. Но ние подаваме 93 на рендето без изобщо да се замисляме. Само че тук ще трябва да намаля малко. А не, той тук не е завоя. Завоя е малко по-надолу. Я да видя зад мен. Чисто е. Зад мен няма никой. Абе те и не карат как да дойдат зад мен. Значи не този завой, следващия малко кофти. Тя тук малко падна скоростта. Ето знака. Да намалим малко, че да не дойде друг състезател от среща с камион. Добре, с 30 съм, какво ми светиш? Свети вече този. Така, лека кола, още една лека кола, още една лека кола. Добре, почваме да минаваме. Преди не на последното, на предпоследното идване, ей тук, ми излезе един камион. Красота, красота. Да, точно така, брат, сви за малко, а даже ще спреш. Еми, като те е страх, ще спреш. Като те е страх, ще спреш. Отсреща няма никой. Газ, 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 газ. Когато дойдох за 3,58 бях натоварен, даже сега съм празен. Да видим дали ще имам късмета. Този ще завие, добре, супер. Само че този сега ще ми трови живота. Сега мога да го резна, влизам веднага в другото населено място. Той имаше и коли, така че не става. Ето я сканията. Зави, моля те, зави, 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 зави. Да, зави. О, супер. Костенурката минава. Еми, мисля да спирам. Тук
тук все още е 30, ама аз подавам жега. Там колоиздача минава. Маха човека, маха, видяхте ли? Айде даваме жега. Там има някакъв човек, да не го ударим. Той се прибра. Даваме жега. Айде, ето ви много жълто. Отсам много зелено. За сега. Чао на всички.